Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно от Ментон в околностите на Монте Карло с вашите въпроси и сега поглеждам към въпрос на Тодор Генчев, който се интересува от това как бих могъл да коментирам слуховете и изказани на глас от Кристиан Хорнер, че Мерцедес са помагали със съвети на Ферари, за да има малко по-голяма конкуренция в настоящия сезон на Формула 1. Мисля, че тези слухове, които се появиха след Гран-при на Малайзия, са съвършено неоснователни. Просто смятам, че Мерцедес подцениха ситуацията в Малайзия, че в огромна степен нещата там не се получиха при тях като използване на гумите, докато Ферари намериха правилния баланс на нещата, на работата на гумите при супер високите температури, и в настоящия момент виждаме как по никакъв начин Мерцедес не помага на Ферари. Сега, голямата тема за това дали е интересен спорта, как се развиват нещата в него, защо се получава така, че има загуба на интерес. Аз, примерно, коментирах и с Маурицио Рибабене, спортния шеф на Ферари, имах възможност да се срещна с него, говорихме дълго и широко. Той е изключително интересен човек и това, което той ми каза, е нещо, което и ние често коментираме. Именно, че спорта достигна до едни нива на влагани в него финанси, които са неприемливи. Просто действително няма как да си помагат компании, които влагат по 1600 милиона, за да спечелят. И това е вече достига до един абсурд, тези разходи. Просто всичко това трябва да се урегулира и действително в някаква степен може да има разумност в инвестициите, които се правят в спорта, за да се спечели. И тогава може да говорим и за някакво, как да кажа, подпомагане на един тим на друг тим. Просто няма начин, по който Ферари в настоящия момент да получават подкрепа от Мерцедес, които действително са изключително амбицирани да спечелят всичко, което е възможно. Това, на което така според мен е добре да се надяваме, че просто борбата в техния отбор да продължи и да наблюдаваме един отново хубав, интересен двубой, поне между Льюис Хамилтън и Нико Росберг, защото видимо е, че Мерцедес са по-напред. Ферари обаче имат неизползван потенциал, дори в тези нови елементи, които вложиха в Испания, които там не проработиха. Но Кими Райконен онзи ден каза в Монте Карло, че нещата, които са били на разположение при него в колата, просто не са проработили по никакъв начин, но това не значи, че не са добри. Намерен е начинът, по който те да заработят отново, те, че по-скоро по този начин ще има отново вероятно в някои от следващите състезания изравняване на силите, а не по-скоро от някаква помощ, която да дойде отвънка. Дано просто да се случат така едни промени в автомобилите, които да са в полза по-скоро на съперниците, а не на Мерцедес. Мисля, че писахме за това и в списанието в последния ни брой. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.